Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Ванчо98 и от YouTube Илиев 98. Така, това е моят втори епизод на FIFA 07 Manager Mod. И, както знаете, в първия епизод ние загубихме доста неприятно с 2 на 0, мисля, че от Портсмут. Така, мисля вече да качвам клипове в YouTube, защото в VBOX ограничението мисля, че е само 150 мегабайта, пък клиповете ми, които ги правя, са по 600-700 мегабайта, пък ме мързи да не ми се занимавам с коментиране и намаляне на размерите на видеото, но все пак не знам, ще се захвана пък каквото стане. Така. Сега оправяме отбора. Чува се Жилберто Силва, дали да го махна. Добре. И ще пусна този. Да. Няма значение. Така. Айде. Той не си е на мястото. Както и да е. Ще играем матча. Така да почваме. Да, в първия матч изпуснахме, т.е. не изпуснахме много положения. Имахме малко положение, но не успяхме да ги реализираме. Пък за тяхна сметка противникът ни успя да отбележи 2 чисти гол. Само 2 положения мисля, че бяха. И сега центриране, което излиза в аут. Така, залагам на малко по-различен състав, защото от предишния ми матч имам доста изморени играчи, пък и този състав е малко неопитен така, пък и не съм го подредил не съм подредил играчите на техните места, сложил съм ги просто където ми падне. Дано да измъкнем нещо от този двубой. Уотфорд е един доста труден противник. Играят много добре в защита. Пък и в нападение. Ох, каква грешка тук! И това е гол. Това е гол. Просто нашата защита е много зле. Трябва да си купа по-опитни играчи. Виждате. Това си дава резултат. Доста са неопитни играчите ми и не се справят кой знае колко добре в защита. Ще бъде много лошо с още една загуба. Пък и още нямам отбелязан гол. Вярно, това е втория ни матч, но доста ще е неприятно, ако и тук загубя срещата си. Ще играя предимно само с такива пасове, извеждащи, защото мисля, че просто мисля, че много трудно ще стигна до вратата им. Така. Това беше добър пас, добро центриране. Сега Леман чисти напред, вече сме към края на първото полувреме. И тази топка ще успее ли да стигне? Да, успява. Фламини, изстрел на Фламини и добра реакция на... Добре справи вратаря. И мисля, че беше Гредан. Прискин, доста добър играч е Прискин. Има доста добра техника. И мисля, че това е край на полувремето, да. Така, поне да се боря за точката.
Мисля, че няма да ми стане друг шанс. Не мисля, че ще успея да победа. Може би случи някакъв огромен късмет. Но не мисля, че ще е точно днес. Точно в днешния момент, в днешната среща. Така. Чуда се, щом играя толкова слабо срещу по-слабите отбори. Как ли ще играя срещу другите по-добри? О, какви добри изяви. И сега Хендерсон сам срещу вратаря. И той не успява да вкара гол. Дано да успея да изравна. Това ще мотивира. Мисля, че доста играчите ще ги мотивира. Доста добър рейд на Дебайор и той бележи. Резултатът е изравнен 1-1. Виждате страхотния пробив на Емануел Дебайор. Виждате между двама и с хубав удар изравнява резултата. Има време. Може би за още 2-3 атаки и ако се умея да отбележа втори гол, наистина ще бъде много добре. Но ако те ми отбележат, няма да бъде толкова добре. Тук точно на волето разбих. Трябва с всички сили да нападам. А Дебайор е наистина доста бърз. Хлеб ми трябва по крилото, защото и той е много бърз и почти всички атаки минават през него. И той центрира, доставя добри топки. И това беше страхотен шанс за 2-1. Виждате Томаш Росицки. И мисля, че и това ще остане. Това положение мисля, че ще остане до края на срещата по-интересно. Но, виждате каква грешка. Каква грешка. И това е 2-1. Втори гол на Дебайор и това е 2-1 за Арсенал. Благодарение на тази грешка на нападателите на Уотфорд доставиха ми хубава топка и от лявото крило преминах през един защитник и отбелязах гол. Точно това се нуждаехме. Второ по време, 2 гола и явно наистина късметът е на моя страна днес. Има време и за трети гол. Това ще бъде доста интересно, ако успея да отбележа и трети гол. Не, няма. Може би ако беше по-силно, но не. 2-1, добър резултат. Успяхме да направим обрат. И това е. Доста добър матч се получи. И това от мен. Чао, до следващия път.